Пуснете се, госпожа. А така е по-добре. Детето ми! Ах ти, джедио, дърта! Да става джумбиш. Какво да става? Майтап да става. Се смеят хората. Не, Мравка, това тук е трагедия, не комедия. Татарите убиват майката на Станка. Тук няма място за джумбиш. Защото аз като актьор по-си падам по майтапите. Ти, Мравка, май за сега си доста далеч от актюрлъка. Друг ще вземе твоята роля. Ярно. Разбрали бе, македонски? Това тук е театър! Абе, махни тази шоу, ще ти махни главата, бе! Добре, бе! Господа, вие разбрахте ли се тук? Разбрахме се. Аз там попях малко. От 10 минути съм сама на сцената. Какво става, бе? Всички на сцената! Бързо! Пеца! Какво, бе? Спри музиката. Пеца, какво чакаш? Внимание! Ladies and gentlemen, килера! Здрасти, Радко. Не издържам повече тук, ад. Идвам и да си взема багажа, да си отида във Видин, да си фана въдицата и се ме бал майката. Едно шкембенце. Ти ще хапнеш ли нещо? Не искам. Значи едно шкембе и 2 филии хляб. Ти как си? Как се ващате? Живи здраве. Ела. Нели как е? В един град живеем, не мога да се видим. Нося и колет. А, така. Забравихме се, бе, батко. 3 години минаха и се забравихме. Благодаря. Аз ще хапна. Кажи, какво става? С кое? С моята работа. Ще ти кажа. Причините са политически. Дядо ти е бягал през граница. Баща ти също имал някакви търкания с властта. Иначе на изпитите си се представил много добре. Обаче неблагонадежден. Времената са такива, но се очаква затопляне. След някоя друга година... Майната ми. Стой сега, да не вземеш да направиш някоя глупост. Хората си прави. Що се прави? И пазят си хляба. Фанфари си беше и фанфари ще си останеш. И що аз бе, аз какво? Бояджиев, извинявай, брат, обаче цялото ми бъдеще зависи от това. От което? От... това. Кой познава слабо охраняваните зони? Граничар. За това е избягал, за да успее. Ай, оси си нещо тук.
Какво? Мене. Идваш ли, че я закъсняваме? Айде ще ти се обада по-късно, Мил. Целувам те. Чао. Чао! Толкова безотговорно. Ти тук какви ги вършиш? Ани, аз... Ти поне веднъж в живота си не може да направиш нещо като хората. Ани, аз не съм такъв, какъвто мислиш, че не съм. Съм. Какво съм тръгнала и аз да се занимавам с тебе? Ани! Не е така. Абе, левски европейски. Европейски. Тия ле... Готова съм. Те обувките няма да се виждат, нали? Какво? Не, нищо. Идеално. Защо се смеете? По-иска. Малко вода, да полем цветето, че се спря водата. Вода ли искате за цветето? Супер! God, it's red. Hey, you. So what's that red thing outside, huh? It's the new Polo. Polo? It's cool, isn't it? Cool? We'll just have to see about that. She rather waste me around. Sometimes she make me feel confused. I don't know what to do with her. I guess I better slow down. Rumbaloo, a rumbaloo. Започна! Бързо, обади се на техника. Този е за разговори с приятелите, този е служебния, този е за роднините, този е за другия оператор, а този го спряха! Не мога да го намеря! Направи нещо! Помощ! Има и по-добър начин да говориш с всички. Избери. Каменица. Мъжете знаят защо. Каменица. Мъжете знаят защо.
емоция. Еврофутбол. 100%. И много черни мисли. Това съм аз и за това виновен ти си. Щастлив ли си? Не искам да бъда аз до тебе. Тъжен манекен. Тъжен манекен. Поискай да видиш мен, жената. Демон или Бог. Демон или Бог. Сърцето ми търси огън, онзи огън за живот. Не искам да бъде кратък сън, една любов. Обичам да чуя